Não. Bom. Muito bom, menino. E não me imagino que entra no lugar. Meu nome é Zé. Meu nome é Zé, Victor. Oi. Sentiu, tu. Geral, tu tá no teu. Não vou lembrar, né? Eu tô com medo. Ne Що се качиш? Последнал гръцко послово. Ако му беше. Сега ще я кажеш послово. Да. Ван секунд. Зляско! Като се куска, брат. Тура в усата. Апропоментален ще го дам. Направо апропоментален ще го дам директно, братле. Реше, мангал. Апропоментален ли какво ще дам? Зляско. И бах ти просто така, Зляско. Слушай, това песен. Пускай. Слушай, песен по черта. Лично те. Грути на майка е тук. Бога наш пол. Я на гръцки, аз гръцки. Окей. Давай, Златко, аз го трябва. Виж колко, виж, че съм голям. Ала ти на бият, 2 метра съм, брат. Ала ти на себе, мусулата на себе. Щита щупе, Желязко, щита щупе, брат. Виж. Щита щупе, майка ми. Щита щупе. Ела, майка ми. Only, е така. Най-ско му влеген съм, ще те щупе целен. В остатък само, в остатък ще го дам. Чули, мухна, най-добрия. Най-добрия, роската. В остатък, лайняр. Съд, тъй бъл мухнато. Лапки, бе, лаве!
Как ще се насоваме, ще се ламиме, куре, ламиме, куре. А, милата нам бие. Тандор, виж, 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 бе, пътко, виж, повед съм. Ще нам бие. Ще бие цял живот. Това, който дам от тук, да ти го туря в устата, в устата, в устата, в устата, в устата. Григаско. Ой, чакай, бе, горетка. Ла, бе, ла. Ла, бе. Сега ли това човек да е най-хи? Какъв съм? Ла, ти го нацепе. Е, Григаско. Е, балон. Чакай малко, горетка си в балага. Григаско. Какъв съм? Какъв, какъв си? Не се пише така. Първото, което нямаш, ти не можеш, ти не можеш да пишеш, реши, малумник. Здравей, Димо. Здравейко. От Тахвана, брат, съм се реши. Едей. 1,90 съм, 1,97 съм. Ще щупя газа. Сега ти го туря по стата, аз за те бълък. Желязко. Добре, добре. Е, бал, мухлито, аз ти е балон. Балон, балон и продаваш, поле се продаваш, се правиш на важен. Няма се правиш на важен, брат, ще се продаваш с майка. Пиваш ли, бутун такъв. Тримаш се жлясно и ще се отпеш. Али да. Слушай, циганите не ми говори за али да, защото мухлио. Аз му всичко. Айде да си. Слушай, е циганин, слушай, е Желязко. Да, ти го тура в устата. Ей, мангал. Дошли на за първи път. Кажи за ти, бе, Юсуф. Юсуф е си къв, който пиш за Адидас, бе. Кви Адидас, бе, брат. Ти знаеш, знаеш колко дреха има, ман. Мангал. Аз съм наебал всички курви тук, бе. Мухлио. Ти, бе, ти такъв се правиш, ти, бе. Къв Адидас, бе. Къв Адидас. Брягал съм се такъв. Дети култура в устата на тебе, мангал. Чуваш, е, циганин. Просто. Турчин. Турчин. Шемет, ще те е бал балъка, ще те е баше ти ба, може да кома, юркаш ме. А? Ще направи една група, аз, група ще направиш и всички те ще ги хакнам, тук ще бъдат ще при мен. Чува ще мухлё. Я пусни, жайма. Не сега писам на чета си. Я да я видя, че, я да я чуй. Много жени бах на тази песен. И бах, и вас, вай бах, ще вай бах, цял живот ще вай бах вас, мухлюци. Палимонус му. Палимонус му. Сега по... Не мога, пе, не мога, пе. Майка за милиони имаме, бълък. Няма ми говориш, че ще ми ба подката лили на вас. Мухлюц. Скъс се ви, бе. Шматки, аз го отворих тук. Аз го намерих. Е, Юсуф, аз съм намерих те. Ей, ще го туря по стата, се направя, аз го това. Отсъби, бе. Най-добре, бати Роско, най-добре. Чули, ей, циганин, най-добре за мен, мсалак. В устата, само в устата дам. Да, може свирки да дам, кажа са свирки цял живот. Акио. Мазмин, добре ли ще ми говори, няма да говоря. Ще говори както си искам, бе, бе. Най-добре, съм аз. Чули, и ти, бе, американски. И ти чуй, виж какви цигари пушат, 15 лева. Виж. 15 лес прод. 15 пална. Чуваш ли, бе? Селенин. Бургански селенин. Готура в усата на всички, не? Няма се отваряте на мен, защото ако го пипна, ще ви щупят зъбите. Ей, ще. Мухляса ли?
Мож, много ще го бие, защото ма е доста ти, но... Пакъл ви дам от къщи се. Я викам, кога е доста те с болъци, бе? Помня съм с пари, бал съм и пукта лена, ще ви. Писам, бе, ай, върхи ми който ще говоря там, се пишат. Затова е тази група, ще къде се пише там. Боклуци, боклуци, боклуци! Е, тук ми дошло, боклуци. Боклуци, само ние сме радовни, ние да, бе! Що? Никого преча? Никой не преча. Е, добре.